Ще достигне ли монетата Етер цена от 10 000 долара? На криптопазара се засилва тенденцията с появата на компании, създаващи корпоративна хазна, базирана на Етериум. Това са публично търгувани фирми, които закупуват и държат значително количество Етер като част от своите корпоративни резерви. За разлика от традиционните резервни активи като пари в брой или облигации, тези компании разглеждат Етер като дългосрочен актив за съхранение на стойност и средство за генериране на доходи чрез възможностите за стейкване и DeFi на Етериум. Тази тенденция следва модела на биткоин корпоративна хазна на компанията Strategy, но набляга на програмируемият характер и потенциала за стейкване на Ethereum блокчейн. Ethereum протокола използва механизъм за валидиране на транзакции, наречен доказателство за залог. Ако искаш да валидираш транзакции на мрежата, ти трябва да заключиш определено количество Етер в мрежата. Този механизъм не само осигурява доходност, но и също така подсигурява децентрализацията и сигурността на мрежата. Компаниите с Ethereum хазна набират средства за купуване на Етер чрез различни механизми, като емитиране на нови акции или дългови инструменти, продажба на съществуващи активи, използване на оперативна печалба или доходи от стейкване за натрупване на Етериум.